Да, аз съм Стивчо. И това е... Какво е това? Това е... Kingdom Rush. Да, извинявам се, че тук се вижда сайта, но... Ще ме извинявате. Да. Който иска, може да си го изтегля. Нека започваме. Главата. И така. Skeptis. Първо, знаете нещата. Ще сложим Archer, Barracks и Dragon Bombard. Така, това е първи епизод на Kingdom Rush. Ако не харесвате, че аудиото е, че е много силно аудио, може да пишете в коментарите, не е проблем да го спра. Да. Извинявам се. Това после точно като започне. Така, сега се справяме добре, окей. Но Power ще ги използваме, така. Тук нищо няма да слагам за сега. Както виждате, за сега всичко върви много хубаво. Вече сме на четвърти вейв, четвърта вълна. Те си идват и си приидват. Да сложа един бомбър тук. Не, тъй като тук има малък шанс да преминат, слагаме така. Пускам Wave Orcs по 3, това са от едни големи. Не толкова големи, но все пак са големи, по-големи са. Добре, така, следващото ще го пусна с малко. Тук ще сложа едни арчери. Е така, пускам и следващия Wave. Тъй като ако премине, има какво да го спре, както се казва. Тук ще ми трябва мейч обаче. Определено ще ми трябва мейч. Да. За жалост играта няма фулскрин, което е гадното. Това е гадното на играта. Ето е. Да. ОМФГ, това ще мине. ОМФГ. Не, няма да мине. 16 горни, няма да ги пусна. Окей. Умират, ще умрат. Тук са двама. Ние две трети. Тук ще сложа подкрепление. Пускаме. Rain of Fire. Yes! Тук мога да сложа ей така. Бум. И да, оцели само две. Това е гадно. Може би ще има по 2, 3, максимум 4. Чакай бази. 2, 3, максимум 4 такива. Кажете го да е нива. Максимум 4 на ниво. Максимум. То всъщност мина. Е така, Виктор, виждате. Първото го минахме без проблеми. Да. Окей, continue. Продължаваме към следващото. Да, апгрейд. Ще апгрейдна това и това. Дон. Окей, отиваме към второ ниво. Така, напред нивата са доста по-трудни, сега са лесни, бих могъл да кажа. Тук ще сложи един меч. Тук ще сложи бараки, тук нищо. Да пускаме. Така, съветчета ми дава. Много важно. Да, сега меч ще ги атакува. Меч ги сваля на 2 пъти. Омага, бате, той мина. Няма ли меше? Бум. Само че много прежат. Арчер. Не, така не трябваше арчер. Нищо. Както и да е. Ето така. Бум. Умряха. Пускаме следващия. Вижте, печелим по ачивменти. Продаваме. Пускаме Баракс. После ще сложим Арчер или Мейдж. Ще видим. Само че гадното е, че прижат много. Много идват. Оркс 4. И ще сложа тук. Едно мина. Не е минало. 65, 70, още не бараки. Бараките са много добре. Така,
После така пускаме. Пускаме и следващите. Пускаме тук другари. Защото тук има другари, които изчезват естествено. Така, това е второ. Ще видим по колко ще правя на клип. Да. Ще видим колко ще пускам на клип. Тук едно имаше шанс да мине. Колко стои 10. Да, бихме. Тук. Което означава баракс. Не, това е това. Тук деца сбиха. Така, убихме кучетата. Той ще пусне един мейдж. Така виждате, много добре минават нещата за сега. Тук ми пуска някакви... И така. Нещата вървят много добре. Так, what? Това е много армия, бате. Тук ще пусна две, за да мога да ги убия, да пусна едни баракс тук. What the fuck, това ще мине. What the hell, баракс. Харесвам баракс. Само че... Да. Подкрепление. Подкрепление ще трябва, тъй като... Ситуацията започва да става лошо. Да. Така. Окей, умират бързо. Къде ще се сбият? Абе, тук ги пускам толкова си. Фъга. Те след малко ще ги пусна. 160. Добре, едва ме мейджа. Малко по-голям вече. И пускам следващото. Вълци, всичко. Това беше глупо, да го пусна тука. Както и да е. Той вък няма да мине. Няма как да мине. Бум. Удря този вълчо. Така. Това е последна вълна. Супер. Сложа. Добре, те тука. Окей, защо баракса не идва? Изчезне. Уоу, каква армия. Тия ще апгрейдна бързо. 10 още. 4, 9, 1. Апгрейдвам тия. Пускам подкрепление. Ще може ли? Ще можем ли да минем? Е големият въпрос. Два оркса минаха, бате. Мейдж ще ударя. Аз ще ударя. Много съм тъп. Бързо. Мейдж ще ги уби. Мейджа ги уби. Браво. Браво на Мейджа. Отново Виктор. Това е супер. Да. Нещата се получават много добре за нас. Този клип ще са 3 нива ще са този клип. Окей. Тук и тук. Тон. Извинявам се, ако сте учили на нормал играем. Винаги ще играем на нормал. Така, 300. Бомбърс. Арчер. Баракс. Старт. Не там, бе! Както и да е. Не трябваше да са там. Да. Лошо. Много са назаре. Значи тук също ще имам баракс. Да, и тук ще имам баракс.
Няма да минат. Ето как влязат орксовете. Очаквайте скоро, между другото, очаквайте скоро поредица на Orc Must Die. Ето също спаунали тук. Окей, тука не. Тук с вами не бомбаря. Чета батена. Навсякъде чета. Няма да минат. Фак. Стисам се бързо. Баракс. Армия. Не, той влог ще мине. Няма да мине. Ей, браво бе. Животни. Ще ги бият, аз пускам тук армия. Браво бе. Животни. Тук ще пусна и баракс. Барак ще пусна. Защото положението е тежко, тук ще пуснем... къде ми трябва повече? Окей. Ей тук. Ден. Тук са 10 звука, тук не знам колко са. Тук слагам потърпление. Тук спускам един меч. После ще ги апгрейдвам, ако стане време естествено. Окей. О, това е още 5 wave. 5 wave. Orcs, 5 orcs. И така, 5 orcs. 220, значи апгрейдваме тези. Те пък бяха до... нищо. Шамани. Това са шамани, нови имаме. Главенчетата са лесни, ама имаме някакви шамани. Някакви нови шаман. Той ще мине ли? Няма да мине, къдеш бе? Няма да мине. Апгрейд. Той е загоре за да... New enemy. О, шаманите. Окей. Ясно. Това 160, сега ще го обредна. Или това, което е междинно. Това е горното. 160-ка. Тука... фак. Шаман умре, yes. 61... тук да сложа арчер, не, меч, арм, тук, воу. После ще ги пусна, или то всъщност сами ще се пуснат. Окей, това трето ниво е доста дълго, така и затова казах, че ще... този клип ще е само 3 нива. Окей, това не умря. Фак. Идват още много големи армии. Аре бе! What the fuck? О, тук спешно ме трябва мечко. Е, тук мечо, бързо, 3 стинги. Аре бе, браво. Мечо. Mountain Hand Magic. Цена готинка. Къде? О, определено тук ми трябва. Вау, как насича. Баракс. Тук да обрал. Е, тук се бича. Няма да те пуснем. Убийте го. Давай. Аби нига. Браво. 129-ка. Бомбърс. Е, тук се съберат. О, май мина нещо. Е, тук. Оркс. О, тия са големите. Оркс. Това са много големи армийки.
Тя са апгрейдните, ето и трябва да апгрейдна 160. Вау! Това не му сваля почти никакъв демидж. Почти никакъв. А то не го унищожава на един хоани. Те просто са умрели. Големи са тия. Булдос. Окей, трябва да видим, убихме го. Аре бе! Умря. Животното умря. Ой, настинка се. О, това е последна вълна, хора. Свършваме тук, свършвам вълната и приключваме клипа. А сега е горе или долу. Първо тук е една армия. Какво силно, така че бом. И нищо. Ти трябва да умре. Тук имаме едно. Тук има сериозна армийка. Умря. Те просто не могат да преминат. Тука. Тука. О, бомбарите. Ще я вгледим бомбарите, дами и господа. Бум. Динамит. Много по-готини са тия. Ей тук. Чака войската. Без такива скок. Така. Играта съм играл много давно. Съм играл. От това е много гадно при шаманите. 160 кадай му. Ще греем тия господа. Те почти умряха. Да видим. В крайна сметка ще успеем ли да миним нивото. И ще останем на трепзезните. Изглежда, че ще го минем. Мисля да не върши никаква работа. Какво въпуснах тя умря? Виктор. Окей, хора. Това ще е за днеска.